В Персийския залив има един остров, за който вероятно вече сте чули по новините. И този остров, ако бъде изваден от строя, почти целият петролен износ на Иран може да спре. Той се казва остров Харк. Това е малък остров, но с огромно стратегическо значение. Около 90% от иранският петролен износ минава именно оттам. Причината не е случайна, тя е географска. Голяма част от иранското крайбрежие е сравнително плитко, а съвременните петролни танкери са огромни и се нуждаят от дълбоки води, за да могат да акостират безопасно. Точно такива условия има около този остров. Затова Иран изгражда огромна инфраструктура, тръбопроводи, пренасят петрола от континента до острова. Там той се съхранява в гигантски резервоари и се товари на танкери, които го транспортират към световните пазари. Това прави острова централна точка на иранската петролна икономика, но същевременно го превръща и в уязвимост. Ако островът бъде блокиран или парализиран, почти целият ирански износ на петрол може да бъде спрян с един удар. Последиците биха били огромни. Петролът носи около 30% от приходите на иранското правителство и приблизително 15% от цялата икономика на страната. Ако този поток от пари спре, правителството започва да има сериозни проблеми. Плащанията към армията и силите за сигурност могат да се забавят, икономиката започва да се свива, безработицата се увеличава. Историята показва, че комбинацията от икономическа криза и недоволно население може да бъде много опасна за всяко управление. Също така, на остров Харк живеят около 8000 души. Това означава, че всяка военна операция там би създала сериозна предпоставка за хуманитарни рискове и потенциал за вътрешно напрежение или бунтове, като в бъдеще биха могли да се превърнат и в терористични атаки срещу Запада, което САЩ цели да избегне. Със сигурност. Но стратегическото значение на острова не е нищо ново. Иран осъзнава тази си географска слабост от доста години насам. По време на Ирано-иракската война през 80-те години Ирак редовно атакува остров Харк. Целта е била проста – да се прекъсне износът на ирански петрол и да се отслаби икономиката на страната. Днес ситуацията е още по-сложна. Ако нефтената инфраструктура на острова бъде унищожена напълно, огромно количество петрол ще изчезне от световния пазар. А това почти сигурно ще доведе до допълнителен рязък скок на цените, който така или иначе вече наблюдаваме заради усложнената обстановка. Точно за това администрацията на Доналд Тръмп се опитва да избегне подобен сценарий. По-високите цени на петрола означава по-скъп бензин, по-висока инфлация и икономически натиск върху Съединените щати и техните съюзници. Включваме тук и България. Затова стратегията не е да се унищожи островът, което би било лесна задача за американската армия. По-скоро целта е да създаде военен натиск върху него, без да се разрушават самите нефтени терминали, т.е. да се въведе контрол от страна на САЩ. Така, инфраструктурата остава цяла, но износът може да бъде блокиран в интерес на Запада. И това създава нещо много важно в геополитиката – лост за преговори. Ако инфраструктурата бъде напълно разрушена, Иран няма какво да предложи в бъдещи преговори, които да бъдат спирачка за глобална икономическа катастрофа. Но ако тя съществува, но е блокирана, тя може да се превърне в разменна монета в преговорите. Точно за това този малък остров е толкова важен. Защото контролът над него означава контрол над огромна част от иранския петрол. В геополитиката малките неща често имат много голямо значение. Така и сега съдбата на цели икономики и света могат потенциално да се решават не с огромни войни и инвазии на столици, а с контрола над един малък остров в Персийския залив. Ако ви хареса моя коментар и искате да чуете по-детайлно мнение относно иранския конфликт, може да влезете в профила и да гледате предишния ми клип. Благодаря ви!